Здравейте, драги зрители на YouTube и на VBOX 7. Аз съм Стефчо и сега ще... Аз съм Стефчо и сега ще играем Survival мод, нов синглплеер. Така, да видим как ще се казва Survival Стефчо. Стефчо Survival. Така, нищо няма да направя, няма да чита, нищо такива работи. Няма да пробва. Аз ще играм просто обикновено Майнкрафт, както си играе, строим на къщи и други неща, както вие знаете. И сега чакам да ми зареди вода. Ето. И на мен не заповеда и... Ох, това е много хубаво. Първо, искам да го пусна на... Посетил и да си построим къщата и тогава ще го пусна на лесно. Това не мога да се чупи, бе. Това даже нищо не мога. Това с което се чупи, бе. Ще ми напишете за това с което се чупи. Тоест това не мога да взема. Аз ще взема някакъв брат дно. Първо ще чупим дървените. Къщата ми ще стане шарена. Аз знам коя ще ми е къщата. Какво точно ще ми е къщата? Аз усещам. Вие майче се усещате. Какво ще ми е къщата? Поне развием 7 дърво, да го обработим. Добрете един приятел Мачо. Вие сигурно знаете. Той ми каза как да правя нещата. Иначе аз не знаех. Много не играх на играта. Да, и ако ви хареса това клипче, ако искате, пишете коментари, дали ви е харесало и иска какво снимем и няма такива неща. Но сега предимно ще играм този survival, за да може да си пускам къщи. Имам 6, ще направя сами, ще свърша. Правото. Да. Къщата. Това е къщата. Идеята беше хубава. На мен лично ми харесва къщата, защото ще я променя малко от гледна точка. Тази къща ще я променя. Дървото. Ама защо с такова дърво правя? Защо с такова дърво правя? Аз съм най-умния. Така. Не съм най-умния. Трябваше да го обработа. Как забравих? Сега, драги зрители, не забравих, че трябваше да се обработва. И сега ще го обработя този бързичко. И чупа нещо. Чупа дървото. Ента. Чупа го. Още го чупа. Сега ще го обработя. Това е пусто. Добре. Така. Що ще го правим? Сега. Много да вършка така. Не скина. Вземам. Изправя малко дърво. Аз го направя тук. И така. Знам, че не. После ще си направим кирки и такива неща. И аз защо имам камъни до мен? Аз много обичам кога има камъни. С един морал с колко камъни имаш до мен. Това е интересно. Тук камън смина. Като влезна вътре. И сега строим къща. Строим къща. И видим каква е.
Искам да направя истина по-широко. Значи, направя така, надолу, така, така. Да, как го трябва да си построим. И това е идеята за къщата ми. Питате ще идеята си. Ще ми дайте идеята къща. Аз ще ги добавим. Потом присловам, ще ви правя. Къщата се снима хубаво. Дамата, че не има толкова много дълго. Само колко да си искам къща. Ще направя. Айде. Така много яко. Много са яко така. Сега ще я направя. Айде, и си първо. Сапам това с нитра. Защото не си много други. Хупа! Сега ще направим най-хубавата къща. Могах да си гледам скинали. Става лошо. Това да въпък е друго. Мамо. Какво са? Правя с друго дърво. Аз ще си направя по-голямо. Това е само като за начало. Нали знаете. Това е само като за начало и тук сега не знам как да го направя тук. Тук лично така ще седим. Като нещо като навещи. Тук да съединя. И още не беше идея. Не ти казах да не пробвам на конструкцията. Моите къщи. Как съм пропуснал? Като се замисля, това е интересно. Вие са. Тук пропускам. Слагам. Тук. И така. Това е интересно. Не знам, че само на купче после някакво да това. Вот така придумал супер интересно. Вот цвета е. Като за начало, това е добре. И си дървото. Чупим си го. Айде го чупим. Да си го обработвам. Но хубаво. Ето обработвам го. Да се взимам неща. Обработвам дървото. Махаме на къщата. Тук няма да ме се църти, докато не си я направя. Така. Мисля, че ще стане. Аз помисля да стане. Нещо като това. Да,